Става дума за тези, сред които ще бъде избиран български патриарх. Ще трябва все пак да припомним неща, част от които се знаят, които не се знаят напълно. Ще започна, разбира се, с прословутата зависимост от държавна сигурност. Ще припомня факти. Най-големите рекордьори с по два тома над 300 страници доноси. Отварям едно скоба и казвам, че благодарение на взаимоотношенията ми и съвместната ми работа с господин Момчил Методиев имам много ясна представа върху тези досиета. Тоест не говоря на Исус. Виждал съм ги, знам за какво става дума. Митрополит Домитиан Видински и митрополит Калиник Врачански са абсолютни рекордьори. Имат над 300 страници във всеки един от двутомника си, което все пак трябва да ни говори нещо. Немалко писания, съвсем наскоро видях и ръкописите на тези доноси, има и настоящия наместник-председател на Светия Синод, Варненски и Великопреславски митрополит Кирил. Доносите му са главно от Атон, свързани с борбите в българския манастир Зограф, но включват и описания на български студенти в Атина, с които той се е учил там, изпратен от държавна сигурност. Гръцки студенти, които са минали през България, всеки един от доносите му обикновено е на по 30 страници, написани с ситния му почерк. Видях го с очите си. Немалко са донесенията на Неврокопския митрополит Натанаил. Спецификата на тези донесения е с това отблъскваща, че той пише до офицера, който го води там оперативния, не знам как се нарича, Христо Маринчев, едни много дружелюбно, сърцераздирателни и нископоклонни писма. Практически не се подписва като агент, ми се подписва с там монах, иеромонах или какъв Натанаил и в писмата си му разказва съвсем дружелюбно разни неща и често пъти казва, а нека сега да каже и нещо лично и започва да говори почти като на бащица, което има нещо безкрайно отблъскващо, особено този митрополит, който аз познавам като строг и суров духовник. Там е една мазня. Има двама митрополити, трима митрополити, които нямат в досието си запазени доноси, но това е поради тази причина, че те са унищожени. Останали са само картоните на досиетата им. Търновския Григорий и Плевенския Игнатий. Игнатий обаче има силно съмнение, че е бил активен доносник най-малкото, защото е вербуван много рано, още като иеромонах, и в досието му има означение за движение от управление в управление във връзка с заминаването му в чужбина, което означава, че в целия този период и в прехвърлянето му от управление в управление вътре на държавна сигурност, той все пак е бил активен, макар нищо да не е запазено. По същия начин, само с картонче и митрополит Галактион. Онова, което искам да ви кажа като нещо, което трябва да имате предвид, повечето от вас, които не са се занимавали, е, че е много характерно, че хора, които са днешни митрополити, които са активни сътрудници, почти винаги са изпращани да учат, освен в Русия, където се пращат почти всички, и на Запад. Значи те, които са в Регенсбург и т.н. обикновено са активни доносници. Почти всички от тези и рекордьорите, и тези, за които споменах сега, са ходили и на Запад да се учат. Имат и оттам писания, които съм видял. Понеже митрополит Кирил е наместник-председател, бих искал да се спра малко по-подробно на него. Той е вербуван изключително рано. Като ученик в последния клас на духовната семинария е вербуван.
Не е даже и като иеромонах, аз направих справка, като иеродякон е вербуван. Вербува го собствения му чичо, един от зловещите офицери на Държавна сигурност, който отговаря по Държавна сигурност за църквата, Христо Маринчев. Христо Маринчев е негов чичо. Вербува го за първи път уж случайна среща на донаборна комисия в Шумен, където провежда с него много характерен разговор. В една градинка го поставя на пейката и му поставя въпрос какъв път би искал да поеме, защото знаел, че ще става монах. Дали пътя на сивото и смирено, изразява се полковника, монашество или пътя на богословската наука и усъвършенстването в полза на нашата църква и родина. Отговора на митрополит Кирил, тогава иродяко, не е съхранен, но е ясно от последващото кой от двата пътя той е избрал, защото малко по-късно, когато получава повиквателна за трудови войски, където отиват всички, които са свързани с църквата, той притичва до дома на чичо си Маринчев и му съобщава това, очевидно с желание да избегне по някакъв начин военната служба или да я облегчи. Веднага след това той е настанен в квартира, която формално принадлежи на Ефория Зограф и му е проведено обучение с цел извеждане от България. Описано е много внимателно. 76 часа фотодело, история на балканските народи, международното положение, обезвреждане на КРО, което означава контраразузнавателни, не знам какво там, нещо, как да... И след това е изпратен в Атон, където следват тези доноси, които аз погледнах, видях собствения му почерк. Това е битността му на агент Ковачев. Там той учи в Атина и пребивава в Атон. Изглежда обаче не са го обучили чак толкова добре, защото не успява да се справи с задачата и е изгонен от Гърция. Изгонен е от Гърция специално. Значи това също трябва да се има предвид. Представете си един български патриарх, който ще трябва да поддържа връзки с останалите църкви сестри. Гърция е все пак 97% православна страна, доколкото си спомням. Той е изгонен от Гърция. Изгонен. Значи изгонен е поради... Да, значи вижте, понеже... Изглежда духовниците избягват да ги изгонят по най-позорен начин, макар да е прогонен от Атон на Магаре, все пак след това чиновник от гръцкото министерство на външните работи или там съответното министерство се разбира с нашия посланик да си го вземем в страната, за да не се налага да го изгонят по позорен начин. И си го прибират. Тук той довършва образованието си, после отива да учи в Москва и когато отива да учи в Москва, има една записка от Чичо Маринчев, че замразява неговото членство, тъй като там в Москва няма да върши оперативна работа. За мен мътната история е, че през 89-та година, ранната 89-та година, веднага след пенсионирането на неговия чичо, митрополит Кирил е отново активизиран и е преместен в 6-то. Вече с втори псевдоним. Той има два псевдонима. Агент Ковачев е първия му, а сега е агент Владислав. Там не знам какви ги е вършил. Но това са... Той има два псевдонима и е бил агент на две управления. Това е много съществено. Освен да е той изгонен от Гърци. Аз многократно в изминалия период, и с това ще го кажа сега като обобщение, и пред медии, и пред хора, говорех следното. Обтекаема е, съмнителна е от църковна, от собствено църковна гледна точка, просто подчертаването на обвързаността с държавна сигурност. Там може да се говорят приказки от типа на аз служих на родината си, не съм направил нищо лошо, аз не знаех или аз бях подведен или тъй нататък, или аз разкаях, вие не знаете какво съм направил тайно в съвестта си и тъй нататък.
За мен от църковна гледна точка има нещо изключително съществено. Надявам се за събралите се тук, то да е важно, защото църковните неща, когато става дума за църква, са важни. Това е 30-то апостолско правило. 30-то апостолско правило е елемент от църковната съвест, тъй като правилата са елементите на църковната съвест. И няма никакво значение дали в настоящите носители на църковната съвест те живеят като огоден нерв или хич някак си не се интересуват от тях. Те продължават да бъдат елемент от църковната съвест. Църквата въобще не живее само в настоящите си членове. Тя живее и във всички минали свои членове. Тя е църква на преданието. 30-то апостолско правило е елемент от преданието, елемент от църковната съвест. А то гласи: епископ, който получи сана си със съдействието на светската власт, да бъде низвергнат и отлъчен от църквата и всички, които се съобщават с него. Според тълкователите, двойното наказание тук се дължи на, защото принципът е за едно прегрешение да не се налагат две наказания, тълкованието е следното. Низвержението не е наказание, е връщане на това, което и тъй или иначе не му принадлежи, защото е придобито по нецърковен начин със съдействието на светската власт. Наказанието собствено за това, което той без друго връща с неизвежението, е отлъчването. Затова две наказания. Огромна е тревогата ми, че част от тези хора с досиета, независимо дали са служили на родината, дали са навреждали някого му наистина или не, дали после са разкаяли или т.н. Понеже са вербувани много рано, много рано, повечето от тях като иеромонаси, някоито като архимандрити, най-вероятно са получили епископския си сан със съдействието на държавна сигурност, на която са служили. Има указание в досиетата за това. Да бъде придвижен, да бъде помогнато. Ето го митрополит Натанел почерпил с кутия бомбони оперативния си работник същия ден, в който получил архимандритски сан. Ето ви го митрополит Кирил, чийто водещ офицер е родния му чичо, който в началото още му задава ясна посока. Или ще останеш обикновен монах, или ще тръгнеш по пътя. Виждаме по какъв път тръгне. Съществува оправдано, сериозно съмнение, че тези хора са нарушили 30-то апостолско правило. И тогава няма никакво значение дали са навредили някому реално, дали искрено смятат, че са служили на родината, дали това, дали онова. Те са нарушили църковен канон. И ако някой от тях бъде избран за патриарх, значи да бъде избран за патриарх епископ, който по силата на този канон не просто не бива да бъде патриарх, а не бива да бъде епископ, не, ами трябва да бъде отлъчен от църквата. И всички, които знаят с какъв човек си имат работа и се съобщават с него, също би трябвало да бъдат отлъчени. Ето това е моята голяма тревога. На някой може да се струва формалистична. На мен не ми се струва формалистична, защото за мен църковните канони са сериозна работа. Като църковен човек, аз не мога да кажа, това са норми, това са точки. Това е сериозно. Затова особено много се тревожа от евентуален избор на митрополит Кирил, на митрополит Домитиан, на митрополит Калиник, на митрополит Григорий, на митрополит Игнатий Плевенски, на митрополит Галактион Старозагорски. Всичките те са вербувани много рано, пътя им характерно преминава през западни богословски училища. Имаме много ясни свидетелства за постоянно поддържана връзка с оперативните работници. Имаме следователно оправдани съмнения за нарушеност на 30-то апостолско правило. Имаме съмнение, че тези хора са станали епископи със съдействието на държавна сигурност, независимо дали държавна сигурност е родолюбива
тоталитарна, страховита или прекрасна организация. Всеки случай е светска власт, това е пар екселанс. Това първо. Затова ви казвам, аз в спорове с това кой какъв гад е бил, не влизам. Не знам. Повечето от тези доноси, които четох, са дребнави, тъпи. Някакви описания за някакъв човек, как не съм мил, как не си слагал пешкир в банята, как ядял само картофи. Някакви абсолютни глупости. Най-вероятно, действително не са навредили кой знае колко много. За мен тревогата е Тристо апостолско правило. Това е абсолютно сериозният църковен въпрос. Втория много сериозен църковен въпрос е принадлежността, свързаността на определени митрополити с организации, които са чужди на църквата, които не са православни, които направо казано са еретически. Това е Върховния Архонтски събор, на който митрополит Галактион, за да не сбъркам, ще искам точно да го видя как е, се титулува Върховен свещеноначалник на Великия Архонтски събор. Това вече го казах. Там вие всичко сте казали още миналата година. Върховният свещеноначалник на Великия Архонтски събор не може да бъде български епископ, не може да бъде епископ на Православната църква. Или е на Архонтския събор, или е на Православната църква. Архонтският събор не е православно тяло, не е корпорация в Православната църква. Следователно, онзи, който заема висша длъжност в Върховния Архонтски събор, не може да заема висша длъжност в Православната църква. Това са абсолютно несъвместими неща. Отгоре на всичко, митрополит Галактион е и духовен настойник на ордена на рицарите тамплиери от Йерусалим. Доколкото си спомням от историята, рицарите тамплиери никога не са били православни. Католици са били. По-късно престава да бъдат въобще християни и са масони, доколкото съм чувал, но във всеки случай не са православни. Ако той е настоятел на този тамплиерски орден, следователно той не може да бъде български епископ и псофакто не може да бъде български патриарх. Макар видинският Домитиан да не е много активен кандидат, ще трябва да ви кажа, че той е духовен ментор на Международният християнски орден Свети цар Борис Михаил. Е, Свети цар Борис Михаил все пак е български православен светец. Само че Международният християнски орден Свети цар Борис Михаил има за основател Стефан Николов, бивш щатен служител на Първо главно управление на Държавна сигурност, който има в биографията си героичната черта, че е преминал курс в разузнавателната школа на КГБ през 1988 година. Освен това, макар да е кръстен на православен светец, този международен орден миналата година, по сведения на господин Горан Благоев, е организирал обща среща на всичките тия масоно-тамплиери някакви, на която е предстоятелствал митрополит Домитиан. Трето и последно, защото един мой приятел и романах ми каза специално да не говоря за връзките на някои от митрополитите с разкола, защото се православния събор е казал да се изглади дори от паметта. Затова няма да припомням кой от сега кандидатстващите за патриарх има и отношение към разкола. Все пак ще кажа нещо обаче за митрополит Кареник Братински. Защото знам от сигурен източник, но не го твърдя, за да не мога съди утре, но го знам от сигурен източник, че митрополит Кареник Врачански, който беше един от водачите на разкола, след което са разколи и от разкола и известно време беше разколник и на разкола, е водил преговори с католическата иерархия в България, за да сключи уния. Т.е. да премине с епархията си към унията. Разбира се, католическата църква в България имала достатъчно здрав разум, за да го напрати да си ходи. Но това
не го твърдя, знам го така, закал достоверен източник. Митрополит Галактион бе дълги години председател на комисията, която трябваше да извърши канонизация, издирване и евентуална канонизация на новомъченици. Нищо не е направил. Българската православна църква е единствената измежду православните църкви, сестри, които няма канонизирани новомъченици от времето на комунизма. Единствената. Единствената. В Румъния има издаден том и на румънски, и на английски, за да мога го четат и на английски. С житията на новомъчениците. Ние нямаме нищо и затова най-вече трябва да благодарим на митрополит Галактион Старозагорски, който докато председателстваше тая комисия, нищо не направи. Абсолютно нищо не направи. Твърде го с две ръце, защото го знам от негово високо преосвещенство, Пловдивският митрополит Николай. Искам да говоря за трима митрополити, които са с особено положение. Тези трима митрополити са Гавриил Лъвченски, който според официалното съобщение на комисията по досиетата няма никаква връзка с Държавна сигурност. За него следователно повече няма да говоря. То е ясно. Няма. Няма никакви такива неща. Другият е митрополит Неофит Русенски. Имах, така да се каже, задължението на съвестта си да го видя малко по-близо. Пак благодаря особено на господин Момчил Методиев, показа и видях ясно. В досието на митрополит Неофит има едно единствено нещо. Предложение за оформяне на вербовка като агент. Предложение. При това с мотива за противодействие на особени консервативно настроени религиозни духовници. Тоест, има ли се за цел да го вербуват, за да го неутрализират като религиозен и консервативен? За тях това е много лошо. В това досие има и негова характеристика. Характеристиката е, че е консервативно настроен духовник, силно привързан към църквата, което за тях също е много лошо. Това е единственото. Даден му е псевдоним Симеонов на същата дата, на която е и датата за, с предложението за вербовка. Тук вече има етап, я си казвам Симеонов за цяло. Предложение, освен предложение, друго няма. Това е важно да се знае. Следователно, макар той да е обявен като агент Симеонов, защото така фигурира, има картон, аз не видях друго, освен такова предложение. Третият е митрополит Йосиф, който първо е вербуван след като е станал епископ. Тоест, Държавна сигурност със сигурност не му е помагала, защото се опитват да го вербуват по времето, когато вече е епископ. Общо взето със същата мотивировка. Много често, а в досиетата и на двамата има и материали за тях, те са сдвоени в една група, като хора, които са критично настроени към отношенията между църквата и държавата, че са консервативни и ред такива неща, които за комунистическите тайни служби са петна. За тях има някакви неща. Какво казали, с кого дружали, особено ги тревожи, че и двамата са дружали с епископ Партений, който не знае един от много големите български православни епископи, покойник, разбира се, който е характеризиран редовно в тези донесения на Държавна сигурност, където му се спомене името епископ Партений, известен на службите, злостен враг на социализма, религиозен фанатик. Те са, така да се каже, около него тези двамата. Сега, митрополит Йосиф действително има разговори с офицери от Държавна сигурност, знае, че е вербуван, но самите офицери от Държавна сигурност казват, че той казва, не мога да служа на двама господари, не иска да донася и т.н. Има, след като заминава в Америка, няколко съвсем официални такива, проверими и очевидно оперативно неинтересни имена на емигранти, с които се е срещал. Това са тримата, трябва да се знаят.
трябва да се знае какво е задължението на църковния народ. Призванието на църковния народ, както и близък на мен човек да се опитва да казва, че не мога да говоря от името на църковния народ, защото не знам какво мисля, какво мисли целият църковен народ, ще кажа какво мисля аз. Задължението на църковния народ, призванието на църковния народ, съвестта на църковния народ е, ако бъде избран някой от тези, за които говорих в началото за български патриарх, е да бъде в храма и да изпълни свещеното право и задължение на миряне, да извика недостоен. Никой не може нито да ви извлече от храма, нито да ви накаже за дребно, средно и едро хулиганство. Това е според каноните на православната църква. Не е работа на певческия хор да пее три пъти достоен с мелизми, а е работа на църковния народ реално да извика аксиос или достоен, или анаксиос или недостоен. Който от вас смята, че при съмнение за нарушеност на 30-то апостолско правило и всичките работи, които приказах, някой от тези митрополити, с изключение на тримата, може да бъде аксиос, да си премълчи. Да се скрие по здрав духовен инстинкт, както каза същия, това е мой близък човек, трябва да прави съвременния мирянин. Аз пък не смятам така. Аз смятам, че трябва да се изпълни това задължение. Това е част от пророческото служение на миряните в църквата, за което говорих в началото. Пророческото служение. Изпитвайте духовете. Дали са от Бога. Всичко изпитвайте, о доброто се дръжте. Всичко това е казано за целия църковен народ, казано е за Лаоса. В когото е излят Светия Дух, защото в последните дни върху всяка плът ще излея своя. Това е задължение на миряните като член на тялото. Не да управляват, не да учителстват, но поне да кажат амин или да откажат да кажат амин, да кажат аксиос, да не позволят това да се превърне в хорова партия или анаксиос, е абсолютно задължение на църковната съвест на миряните.